السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място разказвайки мястото на последователите каза, че последователите на пророк саллалаху алейхи ва саллям, нека Бог да е доволен от тях, на пророк саллалаху алейхи ва саллям бяха свидетели за живота на пророк саллалаху алейхи ва саллям. И някой човек, ако не използва тези примери, тогава той отказва от пророчеството на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям или опитва да върши това. Само онзи ще уважава на пророк саллалаху алейхи ва саллям, който уважава на последователите му. Който не уважава на последователите му, той нито уважава на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Той е лъжлив в претендирането си, че аз обичам на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Няма да стане никога така, че той да обича на пророк саллалаху алейхи ва саллям и да стане враг на последователите му. Той каза, че последователите бяха тази група, които с пророк саллалаху алейхи ва саллям с него бяха винаги свързани и дадоха живота си по пътя на Бога и никога не отказвали от тази ятва. Той каза, че в подчинението на пророк саллалаху алейхи ва саллям те така съвършени станаха, че всяка болка и изпитание да стане в техния живот, те бяха готови за това. Това е мястото на последователите. Нека Бог да е доволен от тях, който всеки Ахмади трябва да почини, когато те четат живота на последователите и знаят за примерите на им. Тогава те знаят истинското място на тези последователи. И това място се обръща нашето внимание, трябва да се обръща нашето внимание към това, че техният пример, живот, тяхното подчинение, тяхното служене пред Бога, това е пример за нас. И това трябва да стане част от нашия живот също. Сега няколко случаи от последователите ще ви разказвам. Един последовател Абу Дуджана Ансари беше. Той приел исляма преди приселването на пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Медина. Той беше в Медина. Той има това
хубаво нещо, че той е участвал в битката Бедър с пророк саллаллаху алейхи васалам и показал, че той беше много куражлив човек. И така и той участва в битката Охот. И когато първо мусулманите победиха и след това се обръща битката и неверниците пак нападнаха и срещу мусулманите и стана тази битка. Тези последователи, които бяха близо до пророк саллаллаху алейхи ва саллям, от тях Абу Дуджана също беше един. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям той е защитавал на него и така стана ранен. Но въпреки тези много рани, той беше твърд. Тази случка пише в традицията, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям и вземайки своята сабия във въздуха, каза, че кой ще бъде, който ще използва тази сабия. Тогава Абу Дуджана Ансари напреднал и каза, че аз обещавам, че ще изпълня правото на тази сабия. Гледайки неговата душа и сила, пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал своята сабия на него. И Абу Дуджана питал, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че как ще изпълнявам правото на тази сабия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че тази сабия няма да нарани на някой мусулманин и всичките врагове няма да бъдат спасени от тази сабия. Онези, които воюват срещу исляма, трябва да използваш срещу тях само. Вземайки тази сабия, с много бъдейки горделив, той отиде в полата на битката, джихад. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че обикновено Бог не харесва такава нещо, че човек да показва, че е горделив, но в полето на битка, когато Абу Дуджана показал, че той е с извадейки гърдите си, то така със силата той излиза на битката, Бог харесва неговото така излизане. Той стана мъченик в една друга битка. В битката Хайбар той е използвал едно нещо и отворил вратата на крепост. И той каза на другите последователите, че хвърлете на мен в крепостта. И така чупи неговата крака, когато той падна долу. Но с много кураж той воюва и той отворил вратата на крепостта и мусулманите влязоха вътре. Той беше свършен в куража си, който той показал, но въпреки така той стана мъченик. Един път, когато той беше болен, той каза на своите приятели, че може би две неща Бог ще приеме от мен. Първо, че аз никога не върша грех. Аз не говоря срещу никой. И друго, че аз нямам омраза към никой мусулманин в моето сърце. Така и Хазрат Мухаммад Муслима има, който беше в първите мусулмани в Ансари. Той беше много куражлив човек в битката Охот. Мухаммад Муслима с много твърди стъпки, бъдейки с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той е защитавал на него. Един атрибут, който той имаше, това е, че за него пророк саллаллаху алейхи ва саллям предсказал и така избъдна, че на едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям, давайки на него своята сабия, каза, че докато ще воюваш с неверниците,
трябва да воюва и с тази сабия с тях. И когато ще дойде време, че мусулмани да започват да воюва с един с друг, чупи тази сабия и седни в дома си. И докато някой да нападне на теб или ти да умреш. Той е изпълнил този съвет на пророка. И след когато Суман разилата ларно стана мъченик, той чупи сабията си и той направи една сабия от дърво. Някой пита защо, какво полза има. Той каза, че това означава, че хора да знаят, че аз имам сабия. И така починявам думите на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Сега няма да имам сабия от желязо при мен. И това сабия от дърво няма да даде вреда на никой. Някой последователите каза, ако това изпитание след мъченик, когато Усман разилата ларно стана мъченик, ако това не вреди на никой, това беше само Мухаммад мусулман. Той спаси себе си от тези изпитания и отиде извън града. Той каза, че докато няма да свършат това, че аз ще живея в извън града, те бяха такива хора, които когато воюваха, само заради това, че хората нападнаха на религията. И за това, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че неверниците, които опитват да унищожават религията, воювайте с тях. И докато мусулманите така починяваха, те имаха такава сила, че побеждаваха. Но когато воюваха помежду си и слушайки на измерните хора, лицемерите хора, тогава те имаха властта, но те не станаха единни. И бавно властта също изчезна от тях. И сега гледаме в тази епоха, че разногласие толкова има при мусулманите, които са свършени при тях. И на пророк саллалаху алейхи ва саллям друго предсказание, това също избъдна, че след тъмнина епоха ще дойде епохата на светлина, когато обещания Масия алейхиссалату вассалам ще дойде. Тогава вярвайте в него и да бъдете свързани с него в неговия джамат. Там ще има мир. Но не вярвайки в него, ние гледаме, че мусулманите в своите държави те наливат кръвта на един на друг. И резултатът от това е, че днес другите не мусулманския свят те владеят на мусулманите. Хазрат Мухаммад Муслима, че той винаги починявал на пророк, имат неговите случки. Затова всичките халифи вярваха в него, особено Хазрат Умар и Хазрат Усман дадоха много важни работи на него. Хазрат Умар разилата анху, когато хората обвиняваха на гувернерите от систем, които бяха в системата, от другите държави или хората, когато обвиняваха на тях, да стане ясно какво има там. Той изпращаше на Мухаммад бин Муслима разилата анху един друг последовател, Хазрат Абу Айюб Ансари разилата анху беше. Той беше късметлив, на когото пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато е влязъл в Медина, той стана гостоприемлив на него, за него. Всеки човек желаеше, че пророк саллалаху алейхи ва саллям да живее в неговата къща, и всеки се молеше на пророка саллалаху алейхи ва саллям, че елате при нас. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че изоставете моята камила,
където Бог ще желае, тя ще седне. Абу Аюб Ансари е късметлив, че камилата седна пред неговата къща, но хората пак не бяха спокойни. Те казаха, нашата къща, нашите къщи са също близо. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледал, че къде ще отиде. Тогава излизна името на Хазрат Абу Аюб Ансари. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям остана в неговата къща. Една случка има пред една нощ, че бяха две ниви на къщата. На горния етаж живееше Хазрат Абу Аюб Ансари и долу живееше пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Една нощ, където той беше, там много вода беше. Тази тенджер от галина беше, там те спасиха вода. Сега в Азия и в бедните държави в Африка има такива тенджери, правени с галина. Това нападна и чупи. Хазрат Абу Аюб Ансари опитваха да чистят тази вода. И следващия ден те разказаха цялата случка на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и се молиха, че Хазур, вие да отидете на горния етаж. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям приел тяхната молба и горе-долу 6 или 7 месец той живеел там. Той е изпълнил гостоприемство, дал много добър пример. Те ядоха от храна на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който той заставаше. В традицията пише, където бяха знаците, пръстите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, там те ядоха храна от същата тенджер. Един ден гледаха, че няма знаци на неговите ръце и той не е ял храна. Тогава те отидоха при пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че вие не ядохте днес храна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз започнах да ям и гледах, че тук има такава нещо, което аз не харесвам. Хазрат Абу Аюб каза, че това тази храна, която вие няма да харесвате, аз също няма да ям. И аз няма да ям тези неща. Така той обичаше на него. Хазрат Абу Аюб Ансари, той участва във всичките битки. В битката Хайбър един главен беше убит. Неговата дъщеря, когато стана жена на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Сафия. И следващия ден, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям излязъл навън, той гледал, че Хазрат Абу Аюб Ансари разилата на стои да защитава на него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че защо ти си тук да защитаваш? Той каза, че роднините на Хазрат Сафия, ние дадохме вреда на тях и някои са убити. Аз мислех, че да не някой нападне и да не. Затова дойдох да защитавам на вас. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям така се моли за него: о моя Бог, винаги ти да защитаваш на Абу Аюб Ансари, както той е защитавал на мен цялата нощ. Абу Аюб също участва в битката на Рум, въпреки че той беше много стар. Затова той отиде, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той прекзазел за Константиния да гледа това как избъдва с очите си. Той стана болен.
И когато питали, че какво желаеш, тогава той кажете салам на всичките мусулмани от мен и моята, където ще отидете в мястото на враговете, там да отидете, там да погребвайте на мен. Докато беше възможно, те докараха неговото тяло и там те погребиха. Неговия гроб е сега в Турция. И хората казват и някои разказват, че хората търсят от него, се молят на него, но казват, че каквото се молим там, Бог приема тази. Има и такива истории също след това. Пророк саллалаху алейхи ва саллям за неговата защита, както той се моли за него. Резултатът това е, че той участва в много битки, че във всяко място той отиде, но той стана жив и той живее, той имал много дълг живот. И след това ние гледаме, че един последовател на пророк саллалаху алейхи ва саллям беше Абдулла бин Рава. Той беше много известен поет в Арабия и хората познаваха на него поет на пророка с това име. Когато свърши битката Бадър в Медината, той докарал тази блага вест. Хазрат Абдулла бин Рава, той много обичаше на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Има много случаи за това примери. На едно място пише, Урва разказва, че Сама бин Зайд каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям той седеше на едно магаре, яздеше на едно магаре. Там беше на един чашъв, там Усама беше с него. Той отиде в племе на Бану Харис. Това беше преди Бадър, битката Бадър. Пророк саллалаху алейхи ва саллям мина до една група, където мусулмани седнаха. Абдулла бин Убей беше там. Абдулла бин Рава също беше там. Когато пророк саллалаху алейхи ва саллям приближи до там, Абдулла бин Убей взел своята чашъв и сложи на своето лице и каза, че да не хвърляте прах на нас. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза асаламу алейкум на него и слизна от магаре и каза, проповядва на него и чете Коран на него. Абдулла бин Убей каза на пророк саллалаху алейхи ва саллям, че о човека, това не е добре. Ако каквото ти казваш е истина, тогава пак в нашите групи да не дадеш болка на нас и се върни у дома си. И който ще дойде при теб, разказвай това на него. Абдулла бин Раваха каза, който седеше там, че о пророка саллалаху алейхи ва саллям, вие трябва да идвате в нашето събрание. Ние харесваме това. Той не даде внимание на главния си, какво той каза. Това означава, че той обичаше много на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Това показва, че колко той обичаше на него. Който Абдулла бин Раваха показа там. Той не обръща внимание на главния човек. Има традиция от Ибн Абас, е пророк саллалаху алейхи ва саллям на една битка. Той изпрати. Там също участва Абдулла бин Раваха. Беше ден на петък. Другите много рано излизаха. Той каза, че аз ще чета молитвата петък с пророк саллалаху алейхи ва саллям.
когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на него, че той седи в джамията и след петъчна молитва, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ти защо не си отишъл със своите другите братия? Тогава той каза, че аз желаех много силно да участвам в петъчната молитва на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да слушам проповед и след това ще се срещна с тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, на земята каквото има, ако да харчи всичко, че онези хора, това е много важно нещо, защото подчинението много е важно. Онези хора, които рано излизнаха, те напреднаха в благодат на Бога и ти няма да получаваш това. И след това, когато хората излизнаха за битка, тогава Абдулла бин Раваха най-първо излизаше и най-последно влязеше в Медина. В една традиция пише, тази традиция от Урва бин Зубейр, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в битката Мота каза, че Зайд бин Харса ще стане главен, ако той ще почине, тогава за Джафар бин Талиб ще стане главен, ако той ще стане мъченик, тогава Абдулла бин Раваха ще стане главен. Ако Абдулла също ще стане мъченик, на когото мусулманите ще харесват, той ще стане техния главен. Когато тази битка, хората излизнаха за битка, тогава Абдулла бин Раваха започна да плаче. Хората питали, защо плачеш? Той каза, че аз не обичам този свят. Аз нямам желание към това. Но този стих, че случай от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че всеки човек ще бъде напред огня. Аз не знам, че в моста на правия път какво ще стане с мен. Но тези хора, които имаха страхуваха от Бога, пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал много блага вест за тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за битката Мота, че аз гледах на тях в рая, те седнаха на столове, на които са направени с злато. И те имаха много сила да станат мъченици. То има един стих, преводе, че о Сабия и Урия да наряват на мен, които да влязат в очите ми и да отидат до сърцето ми. И аз да стана мъченик пари Бога. И когато хора се минават от гроба ми, да се молят, че нека Бог да му благослови, колко велик човек беше той. В битката Мота той стана мъченик. Нещо ще разказвам, че мястото Мота хората знаеха, че християните те изпратиха 200 хиляди войници срещу мусулманите и те говориха с един на друг, че да изпратим съобщение на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че хората, нашите врагове са много, изпратете още хора на нас. Или каквото пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще каже, така ще починяваме. Тогава Хазрат Абдулла бин Раваха говори и даде кураж. И така той чел стиховете си. Мусулманите бяха само 3000. И те напреднаха срещу 200 хиляди хора. Както е стана мъченик, Зайд бин Аркам така разказва, че Абдулла бин Раваха, че аз седнах с него на камила, ние отидохме в битката Мота.
И той беше сирак, когато Абдулла бин Раваха взе на него. Една нощ на Абдулла бин Раваха той четеше този стих, в който той разказва със своето семейство. Той каза, че няма да се върне обратно в дома си. Той с много добър начин рецитираше този стих. И казваше на хора, че този вечер, когато ти си поправил моята камила и приближи до мен, колко беше ти красива до мен. Но аз в битката дойдох, в полето на битка, аз няма да се върна обратно към теб. Той на семейството си, той казваше довиждане. Когато той слуши тези думи, той започна да плаче. Той каза, че ти не мислиш, че ако Бог ще даде, аз ще стана мъченик, каква вреда ти имаш? Ти, вземайки моята камила, сам ще се върнеш у дома. В битката Бадър, Абдулла бин Раваха, той показал, че той имаше много кураж. Усман Бишир каза, че Джафар стана мъченик. Абдулла беше на една страна, хората викаха на него. И той рецитирайки този стих напред, че о, моето същество, ти няма да ще влиза в битката така да умреш там. И това желание, което ти имаш, сега е времето, когато ще изпълни твоето желание. Да дай своя живот по пътя на Бога, така Бог ще харесва на теб. Муслим бин Шиба каза, когато Зейд Хазрат Джафар стана мъченици, тогава Абдулла бин Раваха отиде в полето, когато той получи и в тялото сабия, той напредна своята и той взе кръвта и той положи тази кръвта на лицето си. До края на живота си той даваше много кураж на другите мусулманите и той даваше сила на тях и те да влизат в битката, че каза, че това тялото на вашия брат е пред и напредвайте да изчистите на всичките врагове. И така мусулманите с много силно те нападнаха на неверниците, че по това време Абдулла стана мъченик. За неговият атрибут, неговата жена каза, след когато той стана мъченик, тя се ожени пак се омъжва. Той каза, че разказвай нещо за живота на Абдулла. Тогава тя как добро свидетелства, че каза, че Абдулла бин Раваха никога излизаше от къщата си, докато 9 ракат той се молеше в дома си. И така, както да влизаше в най-първо той, правейки вазу, най-първо той се молеше 2 ракат навафил. Те бяха онези хора, в когато те във всяко състояние се споменаваха на Бога. Как той починяваше, разказват в една Хазрат Абу Лейла каза един път пророк саллалаху алейхи ва саллям той проповядваше, той каза, че хората седнете. Абдулла бин Раваха той идваше към джамията на улицата, той там седна. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на него, че Абдулла бин Раваха, ти както починяваш на пророка и на пророк саллалаху алейхи ва саллям, нека Бог да увеличава това. Той участваше в събранията, където говориха за религията, да изпълняват човешките права. Какви примерите имаха, за да бъдат разилата на каза, че аз имам страх от Бога, че да дойде такъв ден,
когато да не сопремнавам на Абдулла бин Раваха. Всеки ден се моля за него. Той имаше този атрибут. Те Абдулла бин Раваха, когато той срещна с мен, ако той отзад идваше, той поставяше своята ръка на моята рамо, и ако той напред идваше, той поставяше на моята гърди ръка и казваше, че Абу Дарда, елате да седнем и да говорим за религията. И тогава седеше с мен, докато имахме възможността, ние съпоменавахме на Бога, и след това той каза, че Абу Дарда, че това е събранието за вярата. Те дадоха такива примери, които са много хубави примери за нас. Пророк саллалаху алейхи ва саллям и неговите думи и неговите събрания, как хвали Хазрат Анас разитана каза, че Абдулла бин Раваха, когато се срещне с някой приятел, той казваше на него, елате да вярваме в нашия Бог. И той каза тези същите думи на един човек. Той се ядосва от него и отишъл при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза на пророка, че гледайте на Ибн Раваха, че той казват на хората, елате при мен да вярвате в Бога, а не се обръща вниманието към вас. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че нека Бог да бъде милостив с Абдулла бин Раваха, защото че той харесва такива събрания, където англите се гордеят. Той беше много велик поет. В при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Каб бин Малик и Хасан бин Сабит, на трето място той беше. Той разказваше много хубави поети. Хората казват, че Абдулла бин Раваха, когато не беше мусулманин, тогава той пак беше много известен. И хората много харесваха на него. И за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Абдулла бин Раваха каза такава, който може да казвам, че той е най-хубавия стих. Това показва, че как той обичаше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ако всичките неща да показва своята истина и нямаше той всичките чудеса, които бяха с него, тогава само неговото лице беше един много голям знак, че той е истинския пророк, който показва, че той е истинския пророк. Те бяха тези хора, които харесваха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, обичаха на него, гледайки неговото лице, те познаха, че той е истинския пророк. В историята ние гледаме двама братия, които млади братия, които бяха много кураж, Хазрат Муаз бин Харис бин Фа и Хазрат Муавваз бин Харис бин Рафа. Те участваха в битката Ухуд. Те убиха на Абу Джахл. В битката Бадър, в полето на Бадър, там хората воюваха с един за друг. Битката беше много силна и при мусулманите беше 3 пъти повече войници срещу тях, които имаха всичките оръжия, възможни оръжия. И те така излязоха на полето, че ще унищожават на исляма от света. Мусулмани бяха много малки. Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб в своята книга Сират Хатмун Набиин написал, и те бяха бедни и нямаха сила
като светските неща пред макейците, тези мусулмани бяха само за няколко минути. Но обичта на единството на Бога и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те бяха тази сила, чрез която нямаше друга сила по-силна от това. Това беше тяхната вяра, жива вяра, който е сложил една много силно нещо в тях. В полето на битката те показаха жертви за религията. Нямаме такъв пример на друго място. Всеки човек беше готов да даде своя живот по пътя на Бога. Ансарите така показаха своя обич, че Абдурахман бин Ауф разилата анху, той разказва, че когато започна битката, аз гледах на дясно и на лявата ръка, гледам, че там двама млади момчета стоят и аз им в своето сърце мислих, че в такива войни си, че от дясна и лявата ръка да стане много силна. Тогава някой човек може да воюва, когато двете страни са защитавани и силни. Тогава той Абдурахман бин Ауф, аз мислих за това, че тези момчета как ще пазят на мен. Едно момче пита, че той иска да другия да не слуша, че о войчу, къде е Абу Джахл? Абу Джахл, който в Мека даваше много проблеми на нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Аз обещах на Бога. Това момче каза, че аз ще убия на него или ще бъда убит. Той каза, че не можах да дам отговор. На другото момче също пита с нисък глас. Аз гледах, че те бяха много куражливи. Абу Джахл, който беше главен на войска, около него много силни войници бяха. Аз с ръката каза, че това е Абу Джахл. Абдурахман каза, че когато показах, двама момчета нападнаха на него и в секундите пристигнаха до него и нападнаха на него и Абу Джахл падна от коня си долу. Икрима бин Абу Джахл, той стоеше до баща си. Той не може да пази своя баща, но той от назад нападна на и удари своята сабия на рамото на Муаз и така неговата ръка, той не можеше да воюва с това. Той остави своята ръка под крака си и така те имаха много силна вяра в Бога. Те обичаха на пророк саллаллаху алейхи ва саллям със силно. Така те имаха много кураж, че онзи човек, който искаше да унищожава на исляма, който искаше, който даваше проблеми на пророк саллаллаху алейхи ва саллям от много години, и така те убиха на него. Той не беше като тези джихади хора, които сега те дават оръжие на малките деца, те да воюват. Елате да воювате по името на исляма. Те имаха един цел, че ако сега враговете не ни дават мир и нападнаха на това, и тогава ние сме готови да дадем всичките ятви, да има мир, а да не има да изчезне мира. Сега те със сила вземат на младите и след това те имаше една новина, че в Сирия 14 годишно момче, той изчезна от тях. Той каза, аз дойдох, се върнах от училище, те взеха на мен насилно, след това дадоха тренинг на мен и най-накрая казаха на мен, че да влизам в битката. Така се пазих и сега те вършат такива неща по името на исляма, който е срещу учението на исляма. Ислям позволява битка там, където имаш те ятваха живота си, само заради това,
че да защитават на религията и да има мир в света. Тези джихади и онези джихади, които преди бяха по времето на пророка, има много голяма разлика. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че този пример на искам да гледам същия пример на последователите при моя джамат, че те да обичат на Бога и те да вършат добрини. Те своя живот и пари да ятват по пътя на Бога. Аз гледам, че някои хора, ако има вреда в бизнеса или в друго нещо, или има изпитание, че те имат съмнения за религия, че да не вършихме някаква грешка, че вярвам в обещания Масия. За Бога те имат съмнения, за обещания Масия те имат съмнения. В такава положение всеки човек може да мисли, че те са далече от истинския цел. Дълбоко гледате каква разлика има между тези хора и в последователите. Последователите искаха Бог да стане доволен от тях, че да имат проблеми в пътя на Бога. Ако имаха проблеми, ако някой нямаше проблеми, той плачеше пред Бога. Че те мислеха, че тези проблеми идват заради тях Бог става доволен. Те мислиха, че чрез тези изпитания под тях има радостта на Бога. Той е написал един стих от персийски. Че тези изпитания, които идват на този род, където там има скрито много хубави неща от Бога. Коран разказва историята на тези последователи. Отваряйте Корана, ще гледате живота на последователите. Те показаха истината на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Последователите къде пристигнаха, Коран така разказва с тях. Че някои ятваха своя живот по пътя на Бога и че те получаваха целта на живота си. И някои чакат, те искат да станат мъченици. Последователи не се навежда към светския живот, да имат много имущество и пари и да имат люксоза в живота си. Той каза, когато гледам този пример на последователите, то гледам духовната сила на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Че трябва да казваме, че той имаше много силна духовна сила. Так той промени сърцата им и те бяха чисти. Аллахумма салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин ва барик ва салим. Той каза накратко, че това е нашето задължение, че ние да търсим благодат на Бога и да това да стане целта на нашия живот. Нашите всичките усилия само за това стане да получаваме радостта на Бога. Дали ще има много проблеми по този път? Този вкус за благодат на Бога е много хубаво от светският вкус. Нека Бог ни даде възможността да изпълняваме тези задължения. След молитвата има невидима джаназе. Мукарам Рафик Аду Сахиб от Гана. На 8 марч той почина. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той беше 84 годишен. Той роден Ахмади беше. Исмаил Обина Аду беше баща и майка беше Джанат Аду. Неговия баща беше християнин. Той прави бейт 1928 година и влиза в джамата. Неговата майка почина, когато той беше дете. Той завърши основно училище ТИ училище в Кумаси. След това той завърши бакалавър. Така той завърши своето изследване. Така той стана учител. До 1980 той асистент хед учител беше. Саул Понде, там той беше учител за английски език с мусулманските студенти.
той винаги помагаше на тях. Там той направи една джамия за мусулманските студенти в един университет в наука и технологии. Той стана учител за английски език и след това той написа една книга в Гана и в Нигерия, много известна книга, и там студентите четат неговата книга. Той имаше scholarship от University of Bengal, Wales University. Идвайки в Великобритания, той завърши изследването в джамата. В Гана той служи на различните места. 1980 година държавата Гана, той стана посланик на Гана, Диси Баба, и така в ЮН като чермен OAU Liberation Committee той стана. В Мозамбик, Ангола да станат свободни, той завърши много хубава работа. За малко време той беше посланик в Либия, където той отишъл. Че той винаги правеше своята религия над светския живот. И така хората харесваха на него. Четвъртия халиф, когато присели в Великобритания, той изостави от политика. Той е приселил тук да живее до халифа със семейството си. Идвайки тук, в едно училище като учител той работи. Той много обичаше на халифа. Но всеки халиф той с много добър начин той имаше връзка и дал много хубав пример на другите. Срещу Сулман Рушди, който беше една комисия да пишат една книга, той беше член за тази комисия от четвъртия халиф. Той много проповядваше. Различните места той правеше стал. По радио също проповядваше. В джамати събрания той правеше отговори и въпроси събрания. През 1986 година, когато четвъртия халиф Pan African Ahmadiyya Muslim асоциация прави, той стана първия президент. В Бегам джамат той стана първия президент. 1994 година, когато МТА започва в урду клас, той беше един особен студент. С много труд той учеше урду. Колкото беше възможно, той учеше. В урду клас той беше като голямо дете, бада бача с това име. Той имаше две жени. По времето на смъртта на четвъртия халиф, който беше комисия за избиране на халифа, той беше член. Когато започва джамия в Великобритания, той също учил английски в джамия. Той имаше много страх от Бога, беше много търпелив и милостив и милосърден човек. Винаги се спазваше молитва, тахаджуд намаз. Него жена каза, че винаги той се молеше. Ако той беше болен, пак спазваше молитва. Всеки ден рецитираше Корана с много болка. Много стихове наизуст той знаеше. И превод и тълкуване той също помнеше. Да проповядва с това. Някой ганиен казва, че те има такива Коран, където Аду Сабс написал тълкуването на Корана.
2005 година със своите двете жени той отишъл на хаджлак. Много усмихвах и много прост човек беше. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и да прощава на него. Той има 10 синове и дъщери, 23 внуци има. Нека Бог неговите деца да бъдат свързани с добрините и с джамата. След молитвата ще правим неговата невидимото джаназе. الحمد لله نحمده ونستعينه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر